200 милиона лева инвестиция в България и разкриване на 800 работни места. Това планира немската компания Berhella Thermocontrol за следващите 5 години, съобщиха от ръководството на фирмата в деня на отворените врати в завода им в България. Berhella Thermocontrol, или накратко BHTC, е водеща немска компания за производство на климатични системи за автомобили. Фирмата покрива целия процес от продуктовия дизайн до производството на цялостната система за климатичен контрол. През май 2015 година Berhella Thermocontrol открива производствено предприятие и развоен център в икономическа зона София Божурище. Всъщност имаше много дълъг процес на подбор преди да започнем да инвестираме и да строим тук. Проверихме как стоят нещата в някои от съседните държави – Сърбия, Македония, Румъния. Една от първите причини, поради които избрахме България, е членството и в Европейския съюз. Ние сме част от сектора за производство на автомобили и за това трябва да сме достатъчно бързи. Втората причина – данъчната система. В България има плосък данък, което е сериозно предимство. И не на последно място – човешките ресурси. Искахме страна с високо квалифицирани кадри, а тук има такива. BHTC работи активно с техническите учебни заведения в България, за да отгледа своите кадри. Компанията е привлекателно работно място с широки възможности за обучение и професионално развитие и така има потенциал да привлича талантливи български специалисти. До момента в нея работят 200 души, 150 в производството и 50 инженери в развойния център. В близките 3 години от компанията планират броят на служителите да достигне поне 500. За 2015 година нашият оборот е 40 милиона лева. Тази година очакваме да достигнем 100 милиона лева. Също така в началото стартирахме с 60 служители, а вече са над 200. Планираме да увеличим мащаба на дейността си почти двойно. Ще имаме допълнителни клиенти и ще работим по по-сложни проекти тук. Компанията работи с изключително високи технологии. Една от любопитните машини е робот за хаптически изследвания. Или иначе казано, симулира докосване с човешка ръка за най-добро тестване на техниката. Много е точен, знае си положението с 100-ният милиметъра, може да мери сила с точност порядъка на милиграм. И ако се пусне да работи на максимално, може да бъде много бърз. Максималната му скорост 11 метра в секунда. Berhella Thermocontrol вече спечели и награда за инвеститор на 2015 година в класацията на Българската агенция за инвестиции, както и награда за германската икономика в България 2015 година в категория голямо предприятие.